Green Communications и Top Video Records представят терористична операция. Засяко ги, сателит в обхвата. Ще контролираме света. Терористите притежават кода за 250 ядрени ракети. Какво по дяволите беше това? Върховният войник. Кой си ти? Универсалният убиец. Мисия извън контрол. Сър, изчезнаха от екрана. Онези там притежават кода за 250 тактически ядрени ракети. Не знам как ще го направите, но трябва да ги намерите. Един експериментален екип. Вашият екип трябва да възвърне контрола над бойната единица. След това я дезактивирайте. Да я дезактивираме? Изпратени на мисия, при която всеки е ценен. Губя контрол! Удариха ни! Хванах го! Дръж целта, Джина! Универсален убиец. Разпространява топ-видеорекордс.